Прекъсваме за пряко предаване. Дай Петко Войвода, ама в момента не мога да ти дам пари. Съм само с древно. То едри няма да... На консигнация.
Стъка народа. Но като във филма, нали, спомниш след съвзението, там Петко ги събира там в една механа кръчма и идва само малък Петко. И малък Петко вика, абе капитанът вика, дай да фаним пак до тук, защото вика, такива като Спас Турчев ставаха началници, пък ние пак. Трябва да се гледа този сериал редовно. Трябва. Да той в България, той и сега е така. И ти гледал ли си Хана Спарух, ама сега подобрение? Не, на времето съм го гледал. Не знам. Ако имаш флашка с данни, е мина отгоре и чао. Адио, Рио. Аз разглавях, ми даваха стари хард дискови и ги разглавях заради магнити. Да си направя един двигател на Берендев. Дето с магнити неодимови, направо има такъв, Ямаха има такъв мотор с такъв двигател. Здравейче. Аз контузен, големи мъки днеска. Ми, какво си направил? Пипна нещо неволно, ба тука ноката замина отстрани. То боли само като го пипна. Чакам да зарасне. Сигурно няма да свира до 8 марта. Няма да прави кавали, няма нищо. То където пипна не може да се измият. Не, ти, ако оставиш раната да ветре, смисъл като се прибираш и после... Аз като слагах само лепенки и то се наводнява, но такова трябва да е пориозно, да е бин. У вас трябва да ветре и не трябва да миеш ни, да готвиш. Нищо няма пипам, само кашкавал си купувам и това е. Добре, айде. Кашкавала е за изпът и краставици. Кашкавал и краставици за планета. Защото доматите нещо цъкнеш, ще се разтъкват на мократе всичко, сиренето и то водно такова. Преди години и на ученици в 10 клас. И правим скрузия на Пампоровец. Пампоровец? Пампоровец. Така пари тризъм. И сега нашите го пръстват, нали, те са ми дали пари и кашкавал. Кашкавал, ма ти казвам едно време, аз това ти говоря 83-та година. И Витуша кашкавал, той един имаш. И те. Отиваме на Пампоровец, един слушник Петър и спешно вземаме една стая. И моите съученици правят принцеси, дъра бърма, там и ски курорт, скъп. Викам, Пешо, дай да не се харчим за принцеси, да дадем кашкавал стая. Бачи кашкавал, те протекат половинката кашкавал, даже върнах от него. Обаче беше истински. Дядо ми, нали, работеше 30 години в кръчмата, над 30 години, той имаше едни такива пити и той имаше нож специално за кашкавал. Там подъгъл, подострен, специален, не може да режеш други работи с него. И карах един 8 декември на Пампорово, тогава пък едната вечер на Пампорово, втората на хотел Смолян на център. Давай, че идват хора да ни те ангажират. Аз се познавам с Макрелов, дето държи хотел Макрелов, той ми е треньор по свободна борба. Не го знам. Пасен звер, един древен такъв голяш и само до него е такива мъже. И вика, аз родопските гайдари ги изтърпявам за 15 минути и ги гон. Жив и здрав, жив и здрав. И така, айде.
и брат.